Какво ще правим, аз даже не разбрах. Любо, ти вечно си не разбрал какво ще правим. Много я. Здравейте. Кои сме тук? Я да се представите, кои сте? Бен. Любо. Бен. Любо Тапкача, Бен Даклашара и Матей. Те имаха да видите кога ще влява. Къде да знам? Матей Вежливия лос. А, или не? Добре. Бен, ари бе, нали ще да казваш какво ще правим? Да. Сега се разхождаме в центъра. По новия център на Добрич. Матио, дай новия център да видим. Хубаво, без много да мърдаш, покажи дърветата, покажи осветителните тела. Така, хората как са седнали на пейките. Така. Само ни показвай тези старите блокове, защото са много обрушени. Горе се едно живеят някакви каторжици. Така, точно така. Сега къде отиваме с вас, деца? В скейт парка да влизаме в рамките. На скейт парка ще ходим на... Кой кажеш, Мати? И там ще снимам. И там ще снимаш, да. На скейт парка ще правят кошера в голямата чаша и ще гледат каскадите на големите професионалисти с колелета и с скейтборди. Атракцията в Летен Добрич, скейт парка. При езерото. Мати, снимай тук моцарелата. Снимай как децата карат тротинетки и колелета. Така. Да паним целият пейзаж. Всичките му елементи. Как хората ползват пейките. Ето виж как всички елементи на градската среда са налични и са влезли в употреба. Кафенетата са пълни. Кафенетата са почти пълни. Сега е 8 часа. Просто хората в момента или са вечерят и не са на площада. 8:20. Най-вероятно ще излязат. Защото е скринсейвър. Като го цъкнеш така, тя се работи видеото. Това е площад Блага Вайзе. Матио, снимай тук композицията. Много се шмичка. Някой пили му са вода? Добре. Така. Това са новите кръвчета, Матио. Не, тъй като тога. Това дърво е толкова клен. Чули ли сте тази порода? Чуйте. Надолу, Матей. Снимай надолу така в далечината да се види площада с трите големи чинара. Това са чинари. Виж ги какви са големи. Виж ги седно са това човешки тела. Нали главния там, колко е организира лагера, каза, ще има шведска маса. Ако прекратилихме, нямаше шведска маса. Не. Масата знаеш какво беше? Това просто беше от Швеция. Там долу вляво са любимите дюнери на Любо. Да. Точно е там. Мати, заснимали всички елементи? Да. На парковото, работи майката на Виктория. парковото оборудване. Там долу вдясно. Си ти кеши там, не. Ако смяташ, че си приключил с видеото, не си, можеш да натиснеш. Какво правиш? Не съм. Не съм. И ти можеш да кажеш две думи. Не искаш. Така. Ще хванем целият участък на етап 1, който е изпълнен до момента, до джамбото на офиса на ГЕРБ. Остават още 20 метра, докато видим целият участък изпълнен. След дъжда виждаме наситения цвят на всички павета. Тук работи майката на Виктория. Къде? Макс.